Здравейте, приятели! Аз съм Влади, т.е. Zipax е Minecraft името ми, но това не е точно Minecraft, това е Take It Space. Space поради причината, че мога да се ходи към Луната, което много ми направи впечатление. И затова реших да си изтегля Take It, да почна да играя Take It, да снимам на Take It и най-вече не разбирам нищо от Take It. Това е скромният ми обитак. Широки колкото за няма и един човек. Вторият етаж се продължава. Не знам дори какво ще има тук. Но когато слезем долу, съм направил нещо като голямо място за лаборатория. Но толкова и разбирам от лаборатория, така че ще трябва доста да прозвуча нещата. И както ви казвам, не съм много наясно с всичко в Take It. Та. Работата, която искам сега да направя, това е да разширя това място, защото ми трябва много пространство, след като отгоре няма почти никакво. Поне под земята да имам нещо. И като цяло да оформя около къщата си и да заприлича някакво по-благодатно място, а не на свърталището на Тарзан и маймуните. Така че смятам да започвам. Ето най-вече от целият този дърт около мен. Защото колкото знам, трябва първо да си оформя място, на което ще стоя неща. А от тези дървета и глупости няма как да стане. Но това няма значение. Аз съм толкова тъп, че да живея в джунглата. Принципно не съм най-големия фен на живеене в джунгли, ама... Какво спрай? Тук намерих удобно място, понеже имам много дървета. Аз мразя да търся дървета, макар че са навсякъде в Майнкрафт. Така. Добре. Понеже обаче не искам да ви губя времето с как копая дърт в продължение на 10 минути, тук малко ще скипна всичко това. Няма да го скипна, но малко ще забързаме нещата. Така, поизчистих малко. То крафтинг тейбъл не трябва да е тук. Сега е време да оставя бокуците по честовете. Поне това, което съм взел. Това ще ми е чест рума, той ще бъде по-широк, но за сега
образувах това помещение. Чайте да видя къде беше дървото. Така. Кабълстон. Той ще ми трябва, за да построя нещо. Чест за дърт. Такова нещо няма. Айде, той ще прекъвал стона. Трябва някъде да измисля. Добре, саплинги, семена, всичко, което от листа до нататък тук. Това дори не знам какво е. Така, инструменти. Те ще бъдат също тук. Само че без това. Така. Сега. Време да измислиме с какво ще оградим всичко тук. Според мен тук трябва да е от кабълстон. Чайте да направим едно платно, да видим дали ще е добре. Добре, влезнах в къщата си, както и да е. Няма значение. Всъщност, това няма и да се забелязва дори. Отвътре, така че няма проблем. Целта ми е всъщност да си направя база на Луната. Но за да си направя база на Луната, първо трябва да стигна до Луната. За да стигна до Луната, ми трябва ракета. Аз да имам ракета, трябва да си построя ракета. За да си построя ракета, ми трябват материали. Аз нямам материали. Така, добре, нещо сървъра заби малко. Малко такова остон ще стане. По-нататък, ако намеря нещо по-хубаво, ще сложа него. Но сега искам да е нещо като площадка наоколо. Добре, тая лопата отиде, отиваме за следващата лопата. Ще трябва още една, сигурно. Всъщност най-изненадан в Текит бях, като видях колко повече възможности за сторежи има. За пример мога да дам блокчетата, които могат да се режат. Взимаме един трилнето и напърно искаме да нарежеме тоя гаден кабълстон. Бум! Стана някакви сап като слабове, обаче слабовете не мога ги слагате така. Ако напърно искаме още по-тънки да станат, взимаме триона, който в инвентар ми. Къде по дяволите отиде шибания трион? А ето го. Така, напърно искаме да станат още по-тънки. Стават още по-тънки. Искаме още по-тънки. Стават още по-тънки. Май по-тънки не може. Да. Това е максималната тънкост, но... Забележете колко е готино. Може да направите нещо, като спестите един стак кабълстон. И сигурно, ако искам тази стена да направя от такива слабчета, а не от цели камъни с кабълстон, сигурно ще спася е така два стака. Но... Това няма как да е. От кабълстон. Така че си продължавам с моето си дело. Но все още не знам всъщност защо толкова много неща има в този текет. Като някои от тях са доста безмислени. Може би просто за кеф. Забелязах, че има фризби. Дори си направих фризби, ето мога да видите как действа фризбито. Много е забавно всъщност. И се връща към вас. Но пък мога да си поиграя малко с него напърно. То пак падна.
Обичам да, като го засиля да се върти около мене. Но както и да е. Си съм правил глупости. Така. Копаенето на дърт. Любимата ми работа в Майнкрафт. Всъщност, дори не знам как ще изглежда това. Стане доста гнусно и гадно около къщата. Мога да си пропадна пък в лабораторията, която всъщност на нищо не прилича все още. Но, крайна сметка, от тези модове, всъщност текет като четох, това са стойкосор модов едно, съм доста доволен, правила ти нещо ново, защото обикновено в Майнкрафт, като почнете да играете някакъв сървайвал, играете там една седмица и вече край, няма какво да правите, дори по-малко от седмица, зависи. Ако сте някакви креативни, тогава може, всъщност правите си каквото си искате, но аз не съм от много креативните хора, след като виждате ето тая барака ето тук, на която нищо не прилича. Когато искам да направя нещо голямо, всъщност става много яко, но ми губи много време, аз нямам много време, така че за сега това. Кабълстолна свърши. Отиваме за още. Чете да видя нещо при рудите. Значи... Също така, кеф има в текет, че може да си правите различни видове цветове, кирки от различни видове материали, а не от обикновените така добре познати Cobblestone, Iron, Diamonds, желязо, Gold кирките, т.е. Gold инструментите, които са в Minecraft, просто безмислени. Как мразя като сложа купче върху друго купче, така. Забелязах долу в полето, че има и коне, така че ще обяза някой кон. Но за сега всъщност не ми трябва, като живея в джунглата, малко се обезмисля това да имаш кон. Та... Ще трябва да хода и за този бял материал, от него си правя тези тухли. Всъщност тук нещо не е като хората, но ще го правя. Някакси ме кефат, много ме радват. Така. Хайде, почти стана. Тук ще съм по-бърз. После ще оправям проблемите. Съжалявам, че малко трака мишката сигурно ви пречи. Подяволите. Как си отиде един стак Cobblestone? Всъщност, аз съм с купен акаунт, така че това, да знаете, е премиум сервер. За тези, които с пиратски ACC-та няма да могат да влязат, но ако искате, мога да направя видео как да играете текет с без купена игра, защото и преди съм правил такива туториали в други канали. Така че... Абе, всъщност ще взема да направя един туториал.
това тук ще го оставя за сега така. Ще сложа стени и ще го преградя. Но първо трябва да отида да взема още от белия материал, за да си довърша лабораторията. Аз съм го маркирал къде е. Добре, този скелет като ме хитна, леко ми помогна. А, да, и друго нещо в теките. Забелязвате ли тези дървета? Са, кажете ми, не ви ли кефят просто? Да видите различно цвят дърво. Мен това много ме радва. Другото е, че мога си бладисвам дъските по каквито си искам начини. Тоест, мога да си направя зелени, бембени, лилави, червени, сини. Какво прави онзи чест там? Чете да проверя. Само да не се е заселил някой до мен, че това е PvP сервер. Малко е досадно. Тези свещи ми че съм ги оставил тук. О, добре. Някой очевидно просто се е заселил до мен. И не знае, че аз съм там. Добре. Това нещо малко преебава нещата. Вау. Едно от нещата, които е да е хора, аз не съм крадец. Чакайте. Този начин на стълби, този разхвърлян чест, това трябва да е Иво. Всички познавате Иво от канала, ако гледате канала. Mm-hmm. Аз помня, че го бях телепортнал тук и той май си направил хоум. Нищо, ако е той ще е екстра. Ето ги конете. Това впрочем черното, което виждате, това е нефт. Ако падна в него, няма да е много забавно. Всъщност, сега ще ви покажа какво става, като паднете в нефта. Еми, значи слабост, Winter и гадене. Оу, яка напиваща доза. Това става. Като цяло нищо особено. Леко се обгазявате само. И това е. Така. Там се е маркираното ми място, откъде ще си взема материала. Трябва да хапна нещо. Че почвам да огладнявам. Както виждате, вече сме отдолу. На тук съм го преградил. И ето го. Право като златна мина за този материал. Не съм много сигурен, но това май се откриваше по-често под океани, езера и такива глупости, но може би се бъркам. Но този материал стават много готини тухли, които ме кефят и затова го събирам толкова много. Това е някакво мини каньонче. Нататък. Тук принципно мислих да правя от къщата си нещо като влакче, което да води директно тук. Но и това и до там мога да стигна. Но за сега не ми трябва такива глизотийки. От следващия епизод почвам с системите. И всичките тези глупости, които са нужни за построяване на една ракета. Но доколкото разбрах, няма да ми е нужна една ракета, ще ми е нужна някаква станция, глупости и така нататък. Така че ще почнем от някъде. Така. Другото, което ми помага в теките, това е основно Tomeny Items, той си е вграден мода, това си е 100%, което напълно помага, напълно искате да видите как става някакъв блок, да кажем този варел.
кликате на него и ви показва някакви, значи, да. Как става, как да си отсветите дървото, например това как да стане всъщност. Аз лесно мога си отсветя дърво. Как да си отсветите всичко. И така нататък. Ще направя една система за изпомпване. Всъщност тук ще направя един съндък, ще купая, ще го оставям тук в съндъка и ще направя една система, която да ми го пренаси от съндък до съндък, защото ми писна да ми е пълен инвентара. Отколкото просто директно да ги слагам от тук и те самия си отиват. И аз да си върша моята работа. Така. Докато напълня втория стак и се връщам в къщата. Да си постегна малко моята. Който иска IP на сервера, значи отдолу в description-а го има. И може да го вземете веднага. В следващите епизоди ще си викам хора. Така. Нещо сървъра днеска. Впрочем, той беше спрял за няколко дена, поради което имаше апдейт в Take It Space. Тук нещо сега сигурно лагна сървъра, а не е тук. Какво по дяволите се случи? Кирката ли ми се щупи, да? Значи пишеме home. Чайте, че съм скрил чата. Стивам да си оставя нещата. Родите бяха тук. Значи тези глупости къва. Столна беше тук. Принципно абсолютно никога не съм бил подреден в Майнкрафт. Всичко по честовете ми е пръснато абсолютно навсякъде. Но този път си казах, добре, не искам да си търся 15 минути нещата по всеки чест. Така че ще се науча малко да ги подреждам. Ставяме. Това ми трябва. Желязото го оставяме тук. Това си нямам, не представя за какво съм го направил. Просто видях, че лесно се прави, го направих. Но това, което разбираме, слагате някакъв материал тук. И той се превръща на някакво топче глупостето там по средата. Взимате го. И да, това е някакъв аш. Не знам за какво е, нито какво се прави с него. Това е маса. Маса, на която нито мога да кликам. Ако кликна с нещо, тя се чупи. Така че няма да я чупя. Но просто ми създава комфорт. Като я гледам. Така. Другото, което е, за да си направите такива бели тухли, единственото, което ви трябва, е да сложите ето тези в един квадрат. И вече имаме бели тухли. Което сега забравих, че кирката ми е счупена. Ще си направя някакъв друг цвят кирка. Ами... От друга. От тин, дали мога да си прави кирка? Ми нека да пробваме. Какво лагна пак точно с сервера, бе? Така. То обикновено няма никакъв лаг. Не, от това не може. Ей, сега ще разучим от кое може. Просто една желязна кирка ще си направя, за да не губя време излишно. Това тук ще ми трябва едно обикновено блокче. Така, по-грозна, не знам дали е възможно да стане всъщност. Не, всъщност тук си е добре. Бялото да стига догоре.
Въпросът е отвътре да не пречи, ако го сложи отвънка някакси. Да, ще пречи. Както виждате, съм използвал нарязани блокчета, за да си направя тази част от къщата. Както стълбището и всичко останало. Някакси ми изглежда готино. Но това си е мое лично мнение. Освен ако направя... Да, всъщност. Аз глупости правя. Това трябва да е догоре. И това също... Защото от този материал ще сложи върху тази тухла и ще стане. Добре. Нека да направим сега нещо като балкон тук. После ще го оправя. Или пък не. Зависимост от това дали стане сега хубав. Тази планинка, не знам дали си оставя тук или да я махам, но за сега ще оставя тук. Гледайте сега какво правя, като съм идиот. Сега, после ще го мисля това. И благодаря, че ни гледате като канал. Пожелавам ви приятен ден и до следващия епизод. Чао!